Уважаема госпожо Председател, Вие чувствате и усещате ли в какво се превръща днес парламент? Днес парламентът се превръща в свидетел на разпада на порочното управление на ГЕРБ. Сутринта идва единият министър и казва каква е реалната картина на днешното управление. Какво точно имате след към мен това, като забележка? Ами ако не ме прекъсвате, ще ви кажа. И слушайте ме и ще разберете. Един час след него идва друг министър. Не по този начин. Обяснявам какви са ми мотивите за процедурата. Обяснявам какви са ми мотивите за процедурата, госпожо Председател. Един час след това идва другия министър да брани правителствената чест. Не усещате ли, че този, който трябва да координира действията ми... Благодаря ви, благодаря ви. Какво да кажете? В залата на Народното събрание всеки министър може да дойде и да даде информация. Когато иска. Има процедури в правилника по какъв начин може да поканите министър-председателя или министрите, за да дойдат и да ви дадат информация. Защото имаш въпрос, питане и слушване. Не се... Три начина да го отговориш. Благодаря ви. И ако той пожелава, четвъртия. Каква процедура, господин Йорданов? Момент, да допусна микрофона. Във връзка с допуснатото от вас и ръководството на Народното събрание, изслушване и парламентарния спор, той се превърна в парламентарен, искаме процедура за изслушване на министър-председателя за отношение по повдигнатите от неговите министри въпроси. Благодаря ви, господин Йорданов. Такава процедура няма. Не може да искате от трибуната на Народното събрание изслушване. Има процедура в правилника. Четете го този правилник.